Нашият клас е толкова готин. Среща се такъв 1 на 500. Момичета, момчета, 29 сме. Честно да ви кажа, въобще не сме зле. Имаме успехи и то много големи. По математика нямаме никакви проблеми. Най-добри сме тук, няма спор. Всички побеждаваме на училищния двор. Медали, грамоти, каквото се сетиш ти. Имаме такива по милиони. Ние сме толкова задружни, че заедно решаваме задачи трудни. За нас се погрижи госпожа Терзийска. Много се радвам, тя пое риска. И това е от нас най-страшния клас, който побеждава абсолютно всички вас. Най-добри сме тук, няма спор. Всички побеждаваме на училищния двор. Медали, грамоти, каквото се сетиш ти. Имаме такива по милиони. Ние сме толкова задружни, че заедно решаваме задачи трудни.